Вот так, ураз, днеска ще играм сега. Пре епизод, сега. Това ли беше сега, да. Към Риво сега. Първи епизод. Всички са ранинг, без това. Аз ще джона тук, 10 от 25 хора. Това е сега 5. Да, джони ме, дами господа. Ще играм. Их то скак. Преч. Аре, искам? Да, джойн. Е, виж го този как ми пречи. Почваме след 1 минута и 3 секунди. Ще се... Не, няма се върнеме. То. След 1 минута и 3 секунди. После 1 минута, после 3 секунди. Оф, хора, ще се върнем след малко. Е така, върнахме се, почваме след 3 секунди. Иначе много е яко. Иначе ме кефи и как и те са го направили това. Мисля, за труд може би. А какъв труд, аз мога да го постряма без тая къщата. Почваме. Някакъв бък стана на джумпа. Как ни взехме, човек? Нещо джумпа... Нещо спринта ми се бъгна. Не знам защо. Аз се кача на стопата. Да, нещо ми се прецякаше. Аре, де! Изкачите. Добре, найс джумп. Найс. Сега ще ми трябва чест. Да не мере да ми спани поне някакъв меч. Никой да не ме следва, защото ако ме следват, аз съм без меч съм. Ах, сега си бяха горе ръце. Тук искам някакъв чест да има, моля ви. О май гад. А, тук виждам някакъв чест. Виждам чест, там е. Съвсем с минути. Ти сериозно. Но малко. Плана беше 10. Дали тук ще намеря чест, дами господа? Я тук видях един чест ума. Ето, в този градник тейбъл как ми се постори. То съм тук, така не видях никакъв чест. Е, видяха, но не знам къде е. Сега може би само ще обикарам така. Поне дай на някакъв меч, бе. Златен не ставай. Мале, как се бъгнала. Де е златен меч? Мале, как го убиха. Мале, тук ми се пресъбре. Престори, че имаше някакъв. 6 минути, ти сериозно, не съм открил един чест тук. И къде има чест? Къде има чест, това? Аз съм без меч, къде? Аз мога гайти бронята. Това чест ли? Офа е дърво. Дами господа, ми не намерих чест. Е! А сега ще намеря чест. Защото ако не ми беше спринта, но... Да се спал да остане. Така... Ще намеря някакъв чест. Тук... А, ето чест. Ето чест. Ето тук вече има чест. Ой, каменен меч. Така. Поне имаше меч, каменен, но все пак. Да се изкачва.
Така. А, зачакай се. Абе ти яш. Така, върнахме се. Така, нещука. Има ли чрез някъде? Няма. Имим. Толкова. О, чест. Чест. Или пак не чест, или пак не се превидя. Да, превидяната. О, чест. Мале. Много яки работи се париха. Така. Правя 3 минути и не пусна. Няма. Да успея. Но къща тук има някаква. Така. Кошем речет. Не, стаха. Как? О, тес, не го видях. Эй. Тук има кравник, где был тук. Ама ням. Тук не може да се чупа, така че, вижте. Може така да се чупа. Жалко. Поне да имаше диамата на четишка, да ги къртих. Едно на финала. Да победа, едно на финала да победа. Така. Едно на финала да победа обаче, защото бъде много яко. Ако победа. Мале, това много силно. Аз ще бегам, то ще ме убия. Аз ще бегам. Ще ме убия. Аз съм мъртъв. Ай, момче, не. Чакай ме, ако да отида тук. Лучест. Видях. Ето се са. Нека го. Сега. Дошаваме та една минута и... Тук в мая матч пак видях чест. Поне да не ме открие. Може се, дай Боже, да се почваме. Аз съм умър. Обихме. Ще ти кам още една игличка. Оф, не, няма да я закам. И това беше всичко. Чао!